Така, намираме се на пети етаж в сградата. Един от малките апартаменти с една спалня, пак с поставени радиатори. Това е схемата. Ето и гледката от тук. Да, има блокове, все пак сме в кръстова вада. Но се вижда и планината. Това е южно изложение. Апартаментът ще е топъл, покрити тераси, радиатори и мергаз, газово котле. Ето. И в двете стаи, както и в банята, има монтирани радиатори. Като говорим за банята, това е банята, е ателиерата и това е холс кухненски бокс. Френски прозорци, голям радиатор, италиански котлета и мергаз. Тук отгоре това са покривите на гаражите, ще бъде озеленено с детски площадки. Това е жилището, трябва да се види на място. Акт 15, пред акт 16, до края на годината ще има акт 16.